Здравейте на всички, и вие сте с Никитка и от това, че не знам какво да снимам, ще лепя тези идеята ми беше да лепя тези лепенки по разни повърхности, които видях. Първо ще залепим ето тази копка на това дърво, което е до мен забина лепенката. Лепенката е намерена. Сега залепяме на и това дърво. Малко да го украсим. Едно. Първата лепенка вече залепихме. Сега искам да залепя тази лапичка на кафе машината, която е пред мен. Ето. Точно тук на моето любимо. Къде е? Шоколад. Ето го. 2. Вече и втората е готова. Третата ще залепя ето това лилаво котенце и ще го залепя на една кола, която виждам. 3. И последното ще залепя ето тук. 4. Но най-накрая залепих всички лепенки, които има в джоба. Но това беше от мен. До други срещи.